Здравейте хора, аз съм Дака и това е новата Minecraft Edition поредица. И защо съм развит и къде съм и защо съм тук, защото не мога да съм повече от 15 минути, по-малко от 15 минути и снимах точно клип 15 минути и той не се качи. Което много извинявам се. Беше добро развитие, но вече ще знам да качвам 11 минути опси, развалихме си тавана. Какво направих? Защо развалих тавана? Защо развалих тавана? Защо развалих тавана? Защо развалих тавана? И да, хора, съжалявам за което, просто тук сме имали още. И много съжалявам. Един Целин... играше ми нещо ни... Тук ще имам един ковчег, който ще оставим глупостите, като... не, още. Като тук тия глупости и... Така. Сега слизаме по планината. Къде? Така, добре. Чакайте, така. О, не. Някаква тук съм албинист. Така. В този епизод какво ще направим? Ще направим честрум. Или по-добре градина ще направим. По-добре ще направим един честрум. Тук само се свара каменните си изработи. Чакай да взема аз малко камъни. Дало ще ми трябва. И хора, в това видео май ще строиме, защото аз друго не виждам какво да правиме. Сега ще сечеме скучни дървета, но пък трябва да се направи. Само тук казах, ето на място на тези блокчета. Чакайте само малко. Айде влез! Така. О, не. О, да. Само къде ще е този честрум? Ета, може би ще го направя. Ето там. Кирката ми е на свършене.
А меча почти не съм го ползвал и е гадно. Така. Къде си го оставиме? Тоест къде да почнем да строиме. Значи ми е къща. Бих искал да ми е близко честрума, но не може да ми е близко. Чакайте да хапнем. Така да хапнем. И строиме. Така. Този честрум май няма да бъде свършен. Този епизод не се знае, може да е свършен. Защо тук? И така, хора, трябва малко да спра пауза, защото ще ходя малко навънка. Малко, не много. И... Но пак ще се върна. Само тук трябва да си симетрично. И ще мисля, че ще има пак. Кажи верно, че сериозно ще мисля, че ще има пак. Еми, хора, каквото и да е. Спираме дификълта за малко, за да не ни убият. И така, хора, върнах се от кратка пауза, защото бях навън. Навънка в Майнкрафт е ден. И да се помъргая в снега. На брат ми станаха червени бузите в мен. Ние забутахме целият сняг. така, сега си продължиме честрума. Опси. Си намерих ли мястото? Да. Пак това е като басейн. Не, басейн скоро ще има, така че... Виж къде... Да, ще бих се лопата. Добре. Знаете ли... Това ще го правя за... някакви неща. И ето тук започваме строежа. Чакайте само да си вземем тези работи, защото ако ни потребва, ти ставаш. 20 30 Айде, това да е за окей. Хей. Ето така. И... Опси, после се загубих. Там е пътя. Сега ако поздая... Добре. Еми, хора, загубих се. Окей. Доста. Чакай, няма да се прави често за това.
Защото се загубих. Намерих някаква скапана пещера. Загубих се. Така. Не знам. Хора, загубихме се. Добре. Ужас. Ужас. Той може да ми е. Не знам. Хора, загубих се. Да. Значи се загубих. И чао. Става пак да спра дификалата. И си... Да, само пак да си взема легло, защото... Случват се и такива неща. То трябваше да умра, ама... Чая веднага докато е топъл. Стани веднага и отивай! Чао!